Това е пощата в нашето село. Виждате, в момента сме сложили керамиди, защото така я заключваме. Горе на втория етаж е психиатрия, а тук този прозорец е детска градина. Сега предстои да отворим и магазин за хранителни стоки. Отзад има ловно-рибарско дружество, отдолу е църква и дискотека. През деня църква е нощно време е дискотека. Общо 40 и няколко институции, сега точно не съм ги броил колко са. Всяка година милиони левове минават през всички тия институции. Те работят денонощно, никога не спират. Всяко едно дружество се преформатира в друго дружество, трето. Зависи където има пари. Тук са европейски организации. Виждате, къщата е реставрирана по стар реставраторски стил с европейски пари. Табелата скоро предстои да сложиме, само ако кажат, че ще дойдат на проверка. Това по принцип си е една европейска институция и като такава си работи в момента. Сега с отварянето и на хранителните стоки, тук вече става така, че няма нещо, което да ни липсва. Ставаме просто една истинска европейска държава и вече хранителни стоки с 10% наценка. Това ще бъде върха. Това е всичко. Вече имаме всичко. На село от всичко сме доволни, задоволени сме. Аз тук и живея в същото време. Имам апартамент на минус третия етаж с асансьор. Всичко ми е по европейски проекти, всичко е правено. Всичко е като ново, нали? В момента няма как да отвориме, за да ви покажа. Но факт е, че всичко това работи безотказно. Единственото нещо, което е нужно, просто да дойдат някакви хора, за да може да пазаруват в този магазин, да може да се ползва всичко това. Просто няма хора. Mangala Effect.